Имена на Исус Христос. За пророците от Стария Завет той бил известен като Йехова. На пророците било показано неговото пришествие, ето Агнецът Божий, тъкмо синът на Вечния Отец. На майка му е казано, ще го наречеш Исус, той ще се нарече Син на Всевишния. Много имена и титли описват божествената му мисия и служение. Той сам учи, аз съм светлината и животът на света. Аз съм Алфа и Омега, началото и краят. Аз съм ваш ходатай пред Отца. Аз съм добрия пастир, аз съм Месия, царят на Сион, небесната канара. Аз съм хлябът на живота, който дойде при мене, никак няма да огладнее. Или ожаднее. Аз съм истинската лоза, Отец ми е земеделецът. Аз съм възкресението и живота. Аз съм светлата утринна звезда, Исус Христос, вашия изкупител, великия аз съм. Той е ходатаят, спасителят, изкупителят, главата на църквата, нейният крайъгълен камък. В последния ден, Бог чрез Исус Христа ще съди човеците според Неговото благовестие. Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син. Ето защо изкуплението идва и чрез светия Месия, понеже той е изпълнен с благодат и истина. Пророкът Джозеф Смит често бил питан, кои са основните принципи на вашата религия. Основополагащите принципи на нашата религия са свидетелството на апостолите и пророците за Исус Христос, че Той умря, бе погребан, вдигна се отново на третия ден и се въздигна на небесата, и всички други неща, свързани с нашата религия, са само допълнение към Него, смирението на Исус Христос. По време на арестуването му преди неговото разпъване Господ идва от Гециманската градина. В момента на предателството Петър извадил нож срещу Малх, слуга на първосвещеника. Исус рекал, повърни ножа си на мястото му. Или мислиш, че не мога да се примоля на Отца си и той би ми изпратил още сега повече от 12 легиона ангели. По време на всичките подигравки, малтретиране, бичуване и заключителното изтезание с разпъването, Господ останал мълчалив и покорен, освен в един крайно драматичен момент, разкриващ самата същност на християнското учение. Този момент е по време на съда. Пилат, вече изплашен, казва на Исус, на мене ли не говориш? Не знаеш ли, че аз имам власт да те пусна и имам власт да те разпна? Човек може само да си представи кроткото величие, когато Господ отвръща, ти не би имал никаква власт над мене, ако не бе ти дадено отгоре. Кой е Аллах? Истинския произход на Аллах. Археологическите източници казват, както Аллах е името на Бога в Корана, така и Яхве е името на Бога в Стария Завет на Библията. Особено значим е фактът, че името Яхве не се среща като божество никъде извън Библията. А това показва, че името Яхве не е заимствано от никоя друга религия или култура. Твърди се от мюсюлманите, че Аллах е Бог от Библията и че той се споменава в свещените текстове. Това е абсолютно невярно. Името Аллах споменава в свещените текстове. Това е абсолютно невярно. Името Аллах не се появява нито веднъж в Стария и Новия Завет. Думата Аллах идва от арабското словосъчетание Ал-Илах, което е общо понятие за Бог, божество. Думата Аллах е чисто арабски термин, използван изключително във връзка с арабско божество. Това потвърждават думите на първата съпруга на Мохамед Хатидже, когато след първата си среща с ангел Гавраил, пророкът, твърде оплашен, споделя преживяването си с нея. Тя му казва, напразно се тревожиш. Аллах не ще те остави да се посрамиш. Тези думи показват ясно, че Аллах като езически бог е бил познат на семейството на Мохамед, още преди той да получи откровенията от него. Аллах е дума, намерена в археологически арабски надписи още преди да се появи исляма. Арабите преди времето на Мохамед са имали и почитали върховен бог, наречен Аллах. В престижното научно списание «Мюсюлмански свят» четем, името Аллах е видно в археологически и литературни източници още от предислямска Арабия, според изследователя на Близкия изток и известен учене Буери, чийто превод на Корана се използва и до днес. В доислямския период се е извършвало поклонение на Аллах, както и поклонението на Ваал.
И двете божества се свързват с странните религии, в които се почитат слънцето, луната и звездите. Името Аллах се е използвало като лично име за лунния бог. Днес е добре известен фактът, че полумесецът като символ на луната е свързан именно с поклонението пред лунния бог, освен в Арабия, така и в целия Близък изток по времето преди Мухамед. Археолозите са открили множество статуи и иероглифни надписи, в които полумесецът е поставен на главата на божеството, за да символизира поклонението пред лунния бог. Арабското племе Кураишити, към което принадлежи и Мухамед, особено е почитало лунния Аллах и трите му дъщери, които са били смятани като застъпници между хората и Бога. Кой е Буда? Историческият Буда на нашата епоха е роден като принц Сидхарта Гаутама около 560 година преди новата ера. Бъдещият престолонаследник получава възможно най-доброто възпитание и образование за времето си и израства сред изобилие и красота. Родителите му следват съвета на трима мъдреци, които дошли по традиция в деня на раждането му и го предпазили от болката и страданието. Когато става на 29 години, младият принц решава да излезе тайно от двореца и за първи път вижда в 3 последователни дни един стар, един болен човек и един мъртвец. Това го разтърсва и му помага да осъзнае, че в живота няма нищо постоянно и че дори най-радостните преживявания и най-добрите условия един ден ще изчезнат. Той напуска дома и семейството си, за да намери това, което носи трайно щастие и смисъл и не зависи от никакви външни условия. В продължение на 6 години той учи от най-добрите учители на Индия и изпробва различни методи за работа с ума. Накрая сяда в дълбока медитация под едно дърво в днешна Богдая и постига състоянието на пълна реализация, наречено просветление. То представлява трансформацията на всичко, което замъглява яснотата на ума, и пълното развитие на неговите присъщи съвършени качества. Ученията на Буда, резултатът от които е безстрашие, радост и доброта, са основна религия в няколко източноазиатски страни. От началото на 70-те години на миналия век дълбокият будистки възглед с многобройните си методи вдъхновява и очарова все повече хора на Запад. Буда преподава за абсолютното и обусловено съществуване по начин, който прави будизма директно приложим в ежедневието ни. Това разбиране прави преживяването на трайно щастие възможно. Будизмът не следва догми, вместо това, той насърчава критична проверка от страна на интересуващите се. Използвайки подходящи медитации, интелектуалното разбиране на ученията се превръща в лично, трайно преживяване. Целта на ученията на Буда е пълното развитие на потенциала на тяло, реч и ум. Кой е Кришна? Думата Кришна на санскрит буквално се превежда като черен или тъмен и се отнася до външността на Кришна. Във формата мурти, статуя, Кришна често е изобразяван с тъмна кожа. Например, Джаганатха, Кришна като господарят на Вселената, почитан в Пури, щата Ориса в Индия, е със значително потъмен външен вид от брат му и сестра му, почитани в същия град, които са с много посветла външност. Името понякога означава синкаво черен, а не просто черен. Външността на Кришна се описва като имаща цвят на буреносен облак. Дават се и други значения на името Кришна. Гаудия Вайшнава традицията обяснява името Кришна като всепривличащ. Основа за този превод за Гаудия Вайшнавите е превода на стиха от Махабхарата, цитиран в Чайтаня Чаритамрита 1. Други преводи на този стих дават различни значения. Коментаторите на Вишну Сахасранама предлагат подобни обяснения. Ади Шанкара, обаче, дава различно обяснение. Кришна е 57 име на Вишну, което също означава съществувание, знание и блаженство. Най-ранният текст, даващ ясно описание на личността на Кришна, е Махабхарата, въпреки че имената му се срещат в най-древните писмени паметници на Индия, такива като Риг Веда и другите веди. В Махабхарата той е описан като инкарнация на Вишну и е един от най-важните герои в епоса. 18-те глави на 6-та книга, Бхишма Парва, които съставляват Бхагавад Гита, пресъздават съветите на Кришна към Арджуна, светлия, дадени на бойното поле. Тук Кришна вече е възрастен, въпреки че се загатва за неговите младежки героични постъпки. Харивамша е приложение, добавено по-късно, което съдържа най-ранното детайлно описание на детството и младежката възраст на Кришна.
На практика, всяка една от поновите Пурани разказва живота на Кришна или дава описание на някои моменти от него. Махабхарата и Харивамша се приемат от всички индуси за святи, но двете Пурани, Бхагавата Пурана и Вишну Пурана, които съдържат най-обширни описания на живота на Кришна и неговото учение, са най-почитани от теологична гледна точка. Приблизително четвърт от Бхагавата Пурана, основно в 10-та й песен, описва живота и философията му. Религията е организирана система от вярвания, културни системи и мирогледи, които свързват човечеството с даден порядък на съществуване. Много религии имат свои митологии, символи и свещени истории, предназначени да обяснят смисъла на живота или произхода на света. От религиозните вярвания за Вселената и човешката природа хората извеждат практически правила, като морал, етика, религиозно право или желателен начин на живот. Според някои оценки в света съществуват около 4200 религии. Важните действащите лица, светии и пророци в свещените книги са еднакви. Те са монотеистични религии и обявяват живота за свещен и отхвърлят човешките жертвоприношения. За да разрешат определени обществени конфликти, вместо винаги да си намират изкупителна жертва и да убиват невинни хора, те избират гледната точка на жертвата и я защитават. Те винаги са на страната на слабите, онеправданите и проповядват прошка, милост и благотворителност. Те призовават на злото да се отвръща не с зло, а с добро. Всички религии наблягат както на вярата, така и на действията. Макар Бог постоянно да напомня на човека, че е нищожно същество спрямо Създателя си, свещените книги учат и задължават самия човек да цени и уважава себеподобните си. Спокойно можем да кажем, че всички те призовават към любов. Атеизмът в широк смисъл е отхвърлянето на вярата в съществуване на божества. В потесен смисъл атеизмът е конкретният възглед, че божества не съществуват. Най-общо атеизмът е отсъствието на вяра, че съществуват някакви божества. Атеизмът е противоположен на теизма, който в най-общата си форма е вярата, че съществува поне едно божество. Терминът «атеизъм» произлиза от старогръцката дума «етхеос» – без Бог, и първоначално се използва пейоративно за хора, отхвърлящи боговете, почитани от обществото. С разпространението на свободомислието, научния скептицизъм и свързаното засилване на критиката на религията, терминът започва да се използва в по-тесен смисъл. Първите хора, самоопределящи се като атеисти, живеят в епохата на просвещението през 18 век. Френската революция, известна със своя безпрецедентен атеизъм, става първото значимо политическо движение в историята, застъпващо се за върховенството на човешкия разум. Аргументите в полза на атеизма са разнородни от философски до социални и исторически. Някои от тях са отсъствието на емпирични свидетелства за съществуване на божества, проблемът за злото, аргументът за противоречивите откровения, отхвърлянето на идеи, неподлежащи на фалсифициране и аргументът за невярването. Въпреки че някои атеисти се придържат към секуларистични философии, като светския хуманизъм и скептицизма, не съществува идеология или норма на поведение, обща за всички атеисти. Много от тях смятат, че атеизмът е по-опростен светоглед от теизма и поради това тежестта на доказване не е атеистите да докажат несъществуването на Бог, атеистите да обосноват своите възгледи. Тъй като има различни определения за атеизъм, точната оценка на броя на атеистите е трудна. Gallup International провежда няколко задълбочени глобални анкети по темата. Анкетата им от 2015 година, хващаща над 64 000 респонденти, показва, че 11% са убедени атеисти, докато в подобна анкета от 2012 година делът им е 13%. Други по-стари изследвания определят броя на атеистите на между 2% и 8% от населението. Според тези анкети, Европа и Източна Азия са регионите с най-силно разпространение на атеизма. През 2012 година 47% от хората в Китай се определят като атеисти. По данни на изследването Евробарометър, от 2010 година 20% от жителите на Европейския съюз не вярват в никакъв вид дух, Бог или сила на живота. Големият взрив е космологична научна теория, описваща ранното развитие на Вселената.
Разширяването на Вселената, което следва от уравненията на общата теория на относителността, бива потвърдено с наблюденията за раздалечаване на галактиките. Екстраполирайки назад във времето се стига до извода, че Вселената трябва да е била или много малка, или дори да е била събрана в точката на сингулярност. Теоремата на Хокинг-Пенроуз показва, че от уравненията на общата относителност следва, че такава точка, даваща начало на пространството и времето, трябва да е съществувала. Естествено следствие от това е, че в миналото Вселената е имала по-висока температура и по-висока плътност. Терминът «големият взрив» се използва както в тесен смисъл за момента, в който започва разширението на Вселената, закон на Хъбъл, така и по-общо за преобладаващата днес космологична концепция, обясняваща произхода и еволюцията на Вселената. Терминът «големият взрив», на английски «Big Bang», е въведен през 1949 година от Фред Хойл в радиопрограма на BBC. Хойл не поддържа теорията, а се опитва да й се присмее. Едно от следствията на големия взрив е, че условията в днешната Вселена са различни от тези в миналото или в бъдещето. Съгласно този модел, Джордж Гамов предвижда през 1948 година, че от ранната гореща фаза на Вселената трябва да е останало остатъчно лъчение, което трябва да има спектър на абсолютно черно тяло и да идва от всички посоки на небето. Така нареченото реликтово излъчване е открито през 60-те години на 20 век, от Пенсиас и Уилсън и служи за потвърждение на теорията на големия взрив срещу основната й алтернатива – теорията за устойчивото състояние. Според теорията за големия взрив преди 13,7 милиарда години Вселената е в безкрайно плътно състояние с огромна температура и налягане. За първите 10-33 секунди от съществуването на Вселената няма задоволителен физически модел. Общата теория на относителността предвижда гравитационна сингулярност, където плътността става безкрайна. За разрешаване на този парадокс е нужна теорията на квантовата гравитация. Разбирането на този период от историята на Вселената е сред най-важните неразрешени проблеми на физиката. Мултивселена, също така мегавселена, мултифъс, е хипотетичното множество от всички възможни паралелни вселени, включително и нашата, които взети заедно, съдържат всичко, което съществува в пространство, време, всички форми на материя, енергия, импулс и физичните закони и константи, които са в сила в тях. В съвременната физика, както и в дискусии навлизащи в методологията и философията й, идеята е дискусионна. Както отбелязва космологът Джордж Елис, с нея почти всичко може да бъде обяснено и нищо специфично не може съответно да бъде предсказано. Всяко наблюдение може да се съгласува с някакъв вариант мултивселена. Вместо мултивселена могат да се използват термините алтернативни вселени, светове или реалности, паралелни вселени или светове. Идеята добива популярност в различни области на теоретичната физика и съответно бива интерпретирана различно. Брайан Грин изброява 9 области, в които се позовават на множествените вселени. Първи – обекти съществуващи отвъд релативисткия хоризонт. Втори – хаотична космическа инфлация. Трети – съвкупност, релеф, от струни за различните варианти на теория на струните. Четвърти – многомерни обекти, брани от теорията. Пети – холографски проекции. Шести – циклично възникващи вселени. Седми – квантови разклонения в теорията на Еверет. Осми – дискретна и дигитална физика. Девети – всевъзможни непротиворечиви физики. Космологът Макс Тегмарк изказва предположение, че на всеки математически непротиворечив набор от физични закони съответства независима, но реално съществуваща Вселена. Макар че това предположение не може да се подложи на експериментална проверка, то би предлагало отговор на въпроса защо наблюдаваните физични закони и физични константи са именно това, което са. Според неговата таксономия съществуват 4 нива, които включват ненаблюдавани части от непосредствения свят, недостижими области, квантовите им разклонения и съответната математика. Така, всяко следващо ниво предполага предишните и гради върху тях. Бог ли е създателят на Вселената? Или всички божества са създателите на мултивселената? Това оставям на вас да прецените. Но аз,
достигнах до мисълта, че във всеки един момент има голям взрив, за да може да съществува нашата реалност, и така мултивселената постоянно се увеличава.